Танкът на канцлера, един от най-опечалените модели автомобили в световната история и любимецът на всички диктатори и олигарси. Това е S-класа 320 бензин W140 от 1992 година и вече е в продажба на сайта на Seven Cars. Да го разгледаме. Дълга база. Това е най-дългият седан за времето си, сравним с лимузина. Дължината му е 5,11 метра. Автомобилът е с пробег от 199 000 км, има подгрев на седалките, двузонов климатроник, Aftermarket озвучителна система, електрически прозорци, електрически седалки и забележете, това е първата S-класа в световната история с парктроник и с двоен стъклопакет. Легендарният баскетболист Майкъл Джордан също е имал W140 в автопарка си през 90-те години. Автомобилът често се появява в холивудски продукции, особено в ленти с мафиотска или политическа тематика. Любимец на диктатори и олигарси. През 90-те години S320 се превръща в символ на новопоявяващите се олигарси в Русия и бившите съветски републики. А знаете ли защо това е един от най-опечалените модели автомобили в световната история? През 1997 година фаталната катастрофа в Париж с принцеса Даяна е била в точно такъв автомобил. И последната историческа дата през 2025 година, април месец, в автопарка на Seven Cars също има такава S-класа 320 W140. Пълната й обява ще намерите на sevencars.bg и се предлага с опция за лизинг и гаранция от Seven Cars. Ако това видео ви е харесало, палците горе и се абонирайте за нашия канал, защото качваме само такива интересни автомобили. Чао!